Здравейте, драги зрители! Сега ще разгледаме темата относно това кой е създал първото селфи в България. Някои от вас все още се чудят какво всъщност гледат в момента, а по-старите от вас, като включвам себе си в това число, ще ви кажат, че това са откъси от незабравимата анимация Тримата глупаци и кравата. Ще споделя моето лично мнение в това клипче, което се позовава на известни интернет сайтове, като Wikipedia, например. В тези сайтове открих, че създателите на тази анимация са небезизвестните Доньо Донев, Анастас Павлов, Георги Чавдаров и Димо Боляров. Обаче, като сценарист на самата серия Тримата глупаци и кравата, стои името на сценариста Анастас Павлов. И това ме доведе до факта, че именно той е измислил сцената с фотоапарата. Като забележете, през далечната 1974 година. Да, 74-та, преди доста време, не мислите ли? И поради този факт, моето мнение е, че Анастас Павлов е откривателя на селфито в България. И все пак, нека видим самото филмче. Thank you.
Thank you.